Морски поток с Кари Стайл. Настанете се удобно на постелката с кръстосани крака. Нека пристигнем тук, като се протегнем веднъж и издишаме бавно с ръце пред гърди. Още веднъж вдишваме и издишваме. Затваряме очи. Вдишваме и издишваме бавно. Настройваме се за пълноценна практика. Дишаме бавно и спокойно. Започваме нашата практика, като седнем в единия край на постелката в диамантена позиция. Ще започнем с огъване на кръста, котешки извивки напред и назад, които наподобяват съвсем малки вълнички. Огъваме гърба напред и назад, а с ръцете си помагаме, като те са поставени на колената. Сплитаме ръце и се протягаме към небето. Отпускаме ръце напред, като заобляме гърба. Протягаме се нагоре, изправяме гърба. Даваме ръце напред и заобляме. Повтаряме няколко пъти. Огъвкавяваме хубаво кръста. Сплитаме ръце зад гърба и се навеждаме надолу, като една малко по-голяма вълна. Изправяме се. С сплетени ръце поглеждаме към небето и се гмуркаме надолу към земята. Още веднъж поглеждаме небето и надолу към земята. Ръцете са сплетени зад кръста. Опитваме се да наподобяваме вълнички в морето. Протягаме ръце напред и оставаме за малко в детска поза. Почиваме си тук. Сега ще се изправим към куче гледащо нагоре и ще се приберем в детска поза, наподобявайки още по-големи вълни в морето. Куче гледащо нагоре и се връщаме до детска поза. Хубава вълна напред, куче гледащо нагоре и назад към детска поза. Още веднъж вълна напред и нагоре, погледа към небето. Прибираме се назад към детска поза. Ще си починем за малко тук. Отпускаме глава към постелката, за да се пренесем към поза дъска или планк, като ще направим няколко кратки движения напред и назад. Движим само пръстите на краката и наподобяваме много бавни и бързи вълнички. Изправяме се към куче гледащо надолу и отново планк. Свиваме крака, изправяме се към куче гледащо надолу, преминаваме в планк, свиваме крака и отново куче гледащо надолу, като това са най-големите вълни, които можем да направим с нашето тяло. Куче гледащо надолу, една хубава дъга към планк, свиваме краката и отново куче гледащо надолу. Хубави вълни. Задържаме за кратко позата куче гледащо надолу, за да си починем в нея. Прибираме се в детска поза. Задържаме позата куче гледащо нагоре и изпъваме десния крак към небето, за да го пренесем напред между длани, като тук ще направим нашите вълнички, като изпъваме крака назад и напред и се опитваме да наподобяваме вълна
като свиваме коляно и го изправяме. Ще се изправим до нисък напът, след което до войн 1. Преминаваме към войн 2. Прави ръце в страни. Танцуващ войн, който прилича на вятъра. Назад и напред разлюляваме ръце като морския бриз. Леко полъхващ и полюшващ. Ръце към постелката и прибираме ляв до десен крак в начало на постелката. Прибираме горната към долната част на тялото и присвиваме колена за леки тъгички, отново наподобяващи вълнички. Изправяме се към небето, протягаме се нагоре, ръце пред сърце. Още веднъж се протягаме, ръцете пред сърцето и потъваме надолу. Даваме левия крак назад. И се изправяме във войн 1. Войн 2, ръце в страни и танцуващ войн, който се полюшва от морския бриз. Танцуваме в ляво и дясно. Ръце към постелката и ще направим нашите вълнички близо до земята, като изправяме крака и го свиваме в коляно. Стараем се гърба да е прав и да наподобяваме вълни. Прибираме ляв до десен крак и сме отново в куче, гледащо надолу. Почиваме за малко, няколко дъха тук. Преминаваме към планк или масичка. Към земята, куче гледащо нагоре и отново куче гледащо надолу. Скачаме с двата крака напред, за да седнем в една лодка в морето, която се полюшва от вълните и може да помахаме бързо с крачета, все едно сме моторница. Прибираме краката в лотос и се обръщаме напред. Преминаваме в поза пеперуда и пърхаме леко с крака. Можем дори да си представим, че сме водно конче. Пърхаме и се протягаме нагоре към небето. Прибираме ръце пред гърди. Още веднъж се протягаме, вдишаме и издишаме. Кръстосваме крака пред нас, за да направим едно бързо дишане. Като вдишаме дълбоко и издишаме рязко няколко пъти през носа. Дишаме дълбоко и рязко издишваме. Къси, резки движения. За който е трудно, Кари ни казва, че можем да го направим бавно и спокойно. Вдишваме, издишваме се едно през сламка. Вдишваме, издишваме през сламка. Още веднъж вдишваме и издишваме. Така успокояваме ритъма и дъхът. Ако имате нужда от по-дълбока релаксация, погледнете нашите клипове в канала. Не забравяйте да се абонирате за канала на Кари Стайл и до скоро на постелките!